От 2008 година ползвам продуктите на компания Vision заради диабет. Това беше моето заболяване и моята съдба. 7 месеца пих продуктите на компания Vision и то в голями количества. Купих бустер и 7 месеца аз пих тези продукти, очаквайки да получа резултат в диабет. За съжаление, този резултат не дойде. Имах енергия, работоспособност, бях в състояние да си върша работата перфектно, но диабета ми не мръдна нито на йота. Това ме разочарова, но за моя радост за много кратко. Между другото, аз поделих този проблем с моя спонсор Исак и никога не искам да обърна внимание на неговите думи. Той ми каза: живота е твоя, Елена, понеже аз му казах, че ще спра продуктите, защото нямам резултат от диабета си. Тогава той се обърна и ми каза: живота си е твой, ти решаваш какво ще правиш, но ти имаш по-важно заболяване от диабета. Представете си, аз знам, че диабетът ми е от 13 години и си казвам какво друго заболяване мога да имам. Но за съжаление той се оказа прав. 3 месеца след като спрях продуктите, се оказа, че имам онкологично, гинекологично заболяване, злокачествено. След операцията, първото нещо, което ми каза оператора, беше: момиче, аз бях вече на 68, ти извади страхотен късмет. Туморът ти беше капсулиран. В първия момент аз не си дадах сметка за това. Но когато се успокоих, когато размислих, аз разбрах, че Исак беше прав. Отново се върнах към продуктите. И какво да ви кажа, още на 4-тия месец аз започнах да подобрявам резултатите си на кръвната захар. Колко продукта след това? Значи много продукти. Аз и в момента пия по 30 капсули на ден, като допълнително плюс тия 30 капсули пия 4 лимонка. 2 сутрин и 2 на обяд. Между другото, искам да се възползвам от момента, че разговаряме с вас, да ви кажа, че лекарката, която ме следи като ендокринолог, започна да намалява моите дозировки на инсулина. И в момента аз поставям 45% по-малко инсулина. За мен това е победа на А за това искам да ви споделя, че доказано с лекарски преглед, аз намалих с половин диоптър на двете си очи диоптър. И в момента тези очила ми пречат.